Какво става, хора? Здравейте отново. Днес този път ще играем на Fall Guys, не на Fortnite, така че хайде да започваме. Така. Геройчето лети. Уи! Хора, сега ще дойде една пирана по въздуха. Така. О, добре. Добре. Почнахме. Супер ечикандърлупер. Добре. Това може да се каже, че е лесно. Но ще видим. Айде да е. Какви са те, които имат личице отгоре? Не мога да ги разбера, кои са те, които имат личице отгоре. Не. Добре. Не! Така, качи се. Така. Гледайте са, колко яко. Оп. Това е ново. Това го нямаше преди. Те чукове ги нямаше преди. Не. Добре. Скачай или умирай. Скачай. Така, супер. Девет поинт. Какво? Добре, рунда свърши. Ние се квалифицирахме. Супер. И кой е следващия? Какво се прави тук, за Бога? Bounce on the drums to make your way to the finish. Добре, не успях да... Сигурно трябва да скачаме само по тея до финиша. Какво? Не, това ако е реално, ще е някакъв простотия, че ще не ви казвам. Не. Добре, на първия ред сме, което пак е много добре. Така. Тези човечета май трябва да ги елиминираме. Личицата, доколкото гледам. Да, на това. Да. От играта е така, каквато си я мислех, че е. Не е реално. Така, сега скочим. Добре, явно няма да скоча. Сега вече обаче ще скоча. Така, сега скочи. На това. Скочи. Не мога да скоча. Скочи. Шет! Не. Добре, че още никой не се... Сирал.
това е много трудно! Супер! Дай пак. Изстреляме, сега ме изстреляй, изстреляй. Не преби, а изстреляй. Така, сега ме изстреляй. После ме изстреляй, после пак ме изстреляй, после тук ме изстреляй. Не! Добре. Не се класирахме, но следващия път, но сега излизаме и ще се класираме вече. В смисъл, ще се пробваме да стигнем до финала, така. Не искам да гледам другите как играят. Спомняй, escape и нищо не става. Аутитап. Къде са аутитап? Така вече ще стане. Ма не искам да гледам този робот как играе, бе. Защо? Трябва да гледам то как играе. Да махни се! Така, супер. Почваме, чекам да почваме. А буквално рунда беше да скачаш от балон, приличаш на ляна, а това... Тук ще се бързаляме. Какви са те игри, бе? Така. Защо за Бога ще е игра това да... Какво? Какво? What? Добре, аз би трябвало се метна. Нали? Така, да. Видео. Така, следваме те бастуни. Метни се да се плъзгаш. Уи! Тук много яко се дрифти, бе. И много яко също така може да се и пребиеш. Както аз току-що щях да направя. Не. Хайде метни се. Просто тъпото ми човече. Защо съм с толкова тъпо човече? Аре бе, наденицо! Гледайте каква е наденица! Не, това не ми казвайте от началото. Не, как бе да се изчезва вече с... О, не. Абе. Чакай бе. Той е на така. То натам ме плъзга, защо отивам натам? Рунда пак свърши. Добре, този път вече се класирам, ако ми даде някаква нормална игра. Какво? Класирал съм се. Добре. Не знаех. Но явно съм се класирал. О, добре, това е лесно. Това е лесно. Това е лесничко, ура. Бонзе.
Абе, защо? Сериозно. Геройчето ми се е бъгнало. Не ходи като нормалните геройчета в играта. Ами с разтворени ръце. Сега скочи. После скочи. Абе. Така, добре, минахме го това. Само аз ли съм най-назад? Добре. Не. Мала бък. Така. Шибнаме топката. Шибнаме да. Така се случва. Не! Не, не. Не! Аз 3 часа се бавех на... Добре, аре, то път вече ще го мина. Escape. Exit. Така. Enter. Секам. О, здрасти, просто отидох набързо до някъде. Така, върнах се, така, трябва да почвам. На кой махаш ти, бе? О, добре. Какво? Добре. Добре. Квалифицирахме се за напред. Пак това. Добре. Е, така трябва да си на тая игра. Так, не знам. Чакайте, дали се вижда? Е, така. Така. Сега. Мини през това. Така. Не. Добре. Не мога да разбера какво трябва да се прави с тези личица. Рундът свърши. Не! Това беше всичко от мен. Не успяхме да минем играта. 3 пъти или 4 пъти се пробвахме. Така че, айде чак.